Продължаваме разговора в студиото. Ще цитирам госпожа Георгиева, която в едно интервю за вестник Капитал казва, че националните канали вече осезаемо губят модерните градски хора в посока на интернет и алтернативните нишови телевизии. И още, ако погледнем чистата статистика, няма особена промяна в общата гледаемост на телевизията, но определено има спад сред по-активното и най-вече градско население. Тъкмо тази аудитория е най-интересна на рекламодателите. Така ли е? Ти нямаш какво да кажеш. Тя го е казала пред колегите от Капитал. Да. Не, най-интересното е, че наистина, ако погледнете тотал, как viewership, да, като тенденция. Телевизия даже, хората даже гледат повече телевизия. В условията на криза последните 3 години с по 1% се увеличава общото гледане на телевизия. Говориме общо за всички, нали, това, което всъщност и Иво каза. Но вече ако погледнем в разрез вътре, какво се случва в разни определени различни таргет групи, географски или пък по отношение на начин на живот, там вече нещата не стоят точно така. Факт е, че примерно ние си правихме някакви много интересни интервюта с млади хора, интересуваше ни как точно потребяват медии. По-скоро някакъв такъв качествен анализ искахме да се направим, не количествен. И имахме доста интервюта в офиса и всъщност това, което установихме, да, те гледат всички сериали или част от сериалите, само че не ги гледат по телевизията, те се ги свалят и се ги гледат когато решат по 10 епизода на куп или нали, всяка вечер по един, но не в ефира на телевизията и не гледат рекламния блок, съответно не гледат рекламата. Тоест, те знаят, всичките сериали знаеха, т.е. абсолютно са запознати с това, но просто начинът им на потребление на телевизионната програма е вече съвсем различен и така, което означава нали, абсолютно вече нали, някаква такава препратка към чисто телевизионната реклама, че трябва да бъде преосмислена. Включително расте броя на хората, които гледат телевизионното предаване по време на ефир, но го гледат в интернет сайта на телевизията. Тоест не го гледат отново на телевизора вкъщи, а в същото време, докато е в ефир, не по-рано, не по-късно, гледат го симултантно, но само, че на компютъра си в сайта на BTV или Nova Play или някъде другаде. Тоест отново избягват рекламното послание. Тоест, трябва да... В този смисъл беше нали, мой отговор тогава, че тази аудитория, която е доста по-млада, динамична, с различен начин на живот, гледа телевизионна програма, но по различен начин и трябва да се преосмисли стандартното планиране на телевизия, особено за по-млади хора, по друг начин. Има начин да бъде стигнати, но не с телевизия толкова много. Така че това имах за младите хора. А коя е най-скъпата таргет група и най-трудна за хващане? Мъжете, жените? Жените са най-ефтини. Жените са най-ефтини. Най-лесни се. Примамват се лесно. Да, много са лесни, много са предсказуеми като поведение. Доскоро мъжката аудитория беше най-скъпата аудитория, защото това, което лови мъжете, са спорта на живо като програма в различните му видове. Било то Формула 1 или футбол, или новините. Това са общо взето темите на мъжете, най-грубо казано. В момента най-скъпата аудитория е младежката аудитория. Тази генерация 15-24 са наистина скъпо удоволствие. А те са предизвикателство за всеки един рекламодател. Това е мечтаната аудитория. Това е момента, в който формираш отношение към марки и то в дългосрочен план. Има смисъл да се инвестира в тази аудитория, защото тя се отблагодарява. Тя е доста претенциозна, така ли е? Да, ние много трудно можем да я хванем с само един медиен канал. Това е аудиторията, която повече седи навън, посещава повече заведения, не пътува традиционно с обикновения транспорт, не кара още коли, така че наистина много прецизирано трябва да се подходи към нея. В същото време тя е облъчена едновременно от няколко комуникационни канали и е в интернет, и слуша радио, и гледа едновременно телевизия. Така че наистина, когато се планира за тази група,
трябва да се подхожда много прецизирано. Обаче жените държат финансите вкъщи или поне вкъщи е така? Да, в общия случай точно така, но... Може би мъжете трябва да отговорят. Да, за това се обръщам към тях. В общия случай е така, но нали, ние малко говорим за финансите, когато става въпрос за рекламодател. Ние в домакинствата не може да влияеме, но всеки знае, че голяма част от решенията се взимат от дамската част. Така, по груби изчисления, даже в България над 60% от рекламните послания са по-скоро женски ориентирани. Може би по тази причина. Не, че така като наблюдаваме рекламните бюджети на годишна база и си правим оценка, така че това, което казвате е в тази посока. Нали, вярно. Що се касае до младежката аудитория, наистина е така, защото тя много повече обича тя да си открива неща интересни за нея, а не просто те да се излъчват от някъде и да бъде облъчвана. Така че те сами си намират най-невероятни неща. Естествено, те са най-активни в торентите, Да, разпространяват бързо в мрежата това, което ги е впечатлило. Тези малко underground, казвам малко до някаква степен, дали е YouTube или други български аналози, те си намират някакъв техен микс и бягат от стандартното. Просто това за тях не е интересно, закостеняло, консервативно и по тази причина е скъпа, за да... Група израза да се хване, но в крайна сметка много трудно може да се набележи някаква зависимост, какво се случва, всеки се опитва. Но пък и там са доста големи възможности, наистина е предизвикателство да се опитаме да го правим по най-различни канали. Като че ли оставихме настрани в нашия разговор малко пресата, изписанията? Какви са тенденциите? Явно, че няма да изчезне скоро пресата в този хартиен вариант, в който я познаваме, но какви са тенденциите? Има различни изписания с различна таргет група на българския пазар. Какво показват вашите лични наблюдения? Че, издателите не губят аудитория, де-факто, те губят аудиторията на хартия. Това, което се вижда, че тази аудитория не губи интерес към съдържанието, просто каналите, през които го употребява, са различни. Вие виждате, че почти всеки вестник има апликейшън за смартфон, има мобилен сайт, има онлайн съдържание. Така че това не е загубена аудитория. Това, че потреблението на съдържание не е през хартия, не означава, че принта е загинал. Все пак, ние трябва да сменим понятията в един момент. Това са създатели на съдържание. Хората, които правят принт изданията в момента. Ако погледнем към тях като към хора, които дават съдържание, мисля, че няма никакъв проблем. При качествено съдържание аудиторията не е загубена. А нагласата на рекламодателите към този тип медии, печатни, каква е? Заради кризата, заради всичко това, което казахме за младата аудитория, за интернет? Не се ли отдръпват от печатните издания? Тенденцията е с падането на тиражите на доста от изданията. Абсолютно през последните 2 години има доста голям спад към интереса към тази реклама. Рекламните постъпления в преса са много занижени. Отделно доста от изданията спряха да излизат. Независимо от това, че доста нови вестници се появиха на пазара, много от тях и прекратиха своя живот. Така че това е едно непрекъснато текучество на прес-издания, но като цяло този тип медия, според мен, бележи доста голямо понижение и в интереса към читателите и към рекламодателите. Бихте ли посъветвали ваш клиент да даде реклама на страницата на някой известен блогър? Какво е отношението ви за тази вид блогър? Да. Ние го правим. Да. Правите го. Да. Или изобщо се ползват блогърите като канал, когато са съгласни и въобще темата е интересна, подаде им се много интересно съдържание или нещо, което
е абсолютно ново и непознато, т.е. някаква територия за изследване за тях е интересна, те веднага поемат, нали, смисъл, то е вече част от комуникационните канали.